И здравейте хора, аз съм Стилян. Днес ще ви кажа за един филм, който гледах миналата седмица. Филма се казва Борба за оцеляване или другото му име е Бунт. Но аз ще го кръстя клипа Борба за оцеляване. Така. Филмът е от 2017 година и е фантастика, екшън фантастика. Филма, действието се развива в Африка, но не обхваща целия свят. Тоест, извънземните са превзели земята, тъй правят експерименти с хората. И един човек, военен, си е загубил паметта. И се оказва, и се събужда в изоставен как да го нарека, изоставено полицейско управление, те да го нарека. И с една жена, и тя там беше затворена, търсят начин да унищожат извънземните. И по-нататък във филма това е основното и няма да разкривам повече. По-нататък той успява да унищожи извънземните и това е. Гледайте филма, интересен е с българско аудио, в Замундата го има с българско аудио и това е. Това беше всичко от мен, надявам се този клип да ви е харесал и ако е така, пръснете един лайк, абонирайте се за канала ми с камбанка, че да получавате известия като кача ново видео. Последвайте ме в Instagram, линк в описанието към моя Instagram профил. Ще има линк до описанието към моя Instagram и към моя геймърски канал също ще има линк в описанието. Там качвам игри в другия ми канал, който е геймърски. Аз бях Стилян и до нови срещи. Чао, чао!